Започнаха ремонтни дейности на тротуари покрай натоварени улици във Видин. Дейностите ще обхванат участъци на тротуари от двете страни на улиците Княз Александър Батенберг и Цар Симеон Велики. На местата, които са неравни, старите плочи се демонтират. Основата се подравнява и уплътнява и се поставят нови плочи. Ремонтните работи се извършват от фирма-изпълнител след сключен договор с община Видин. Подписа се договор, има избран изпълнител, който всъщност вече е на работи. Това е на улица Княз Александър Батенберг и на улица Цар Симеон Велики. Поетапно ще бъдат ремонтирани, ще бъде подменена настилката, тротуарните плочи на тези улици поради голямата неравност на повърхността на тези тротуари. Имахме и няколко жалби от наши съграждани през годините в този мандат, в които жалби имаше хора, които се наранили и прибягваха до... идваха в общината многократно да помолят за някакви действия от страна на общината. Това се случи сега и се надявам в рамките на договора да бъде изпълнено. Със сигурност ще бъде подобрена проводимостта и преминаването през тези тротуари без хората да се спъват. Надяваме се да имаме възможности останалата част от централната градска зона да бъде настилката подменена по тротуарите. Няма по-хубаво това хората да вървят спокойно по улиците и да не се чувстват несигурни, че може да паднат, да се спънат от някоя плочка. Обновените тротуарни настилки покрай две от ключовите улици ще осигурят безпроблемното придвижване на пешеходците. Освен това, добре оформените участъци ще подобрят и визията на централната градска част. Ремонтът на тротуарите е свързан с цялостната дейност на общината за благоустрояване на град Видин и населените места на територията й. Тя включва асфалтиране на редица улици, паркови алеи, междублокови пространства и други.